Окопаването на редови култури като царевица, слънчоглед или соя по склонове е истинско предизвикателство. Тракторът се плъзга надолу, странично по хълмистия терен. В резултат култиваторът вече не е под прав ъгъл спрямо реда на културите. Налага се да се намали работната скорост и не може да се копае близо до реда. Пръстовите плевители също вече не вървят по реда, а встрани от него. Това уврежда или изкоренява посевите, рязко влошавайки качеството на работата. SmartHill от Einberg предлага решение на този проблем. Допълнителна ос на рамката автоматично коригира ъгъла на култиватора. Камерата засича позицията и управлява страничната рамка и оста на въртене. Това осигурява машината да е винаги под идеален 90 градусов ъгъл спрямо реда. Всички настройки на SmartHill се правят в познатия терминал на Rogart. Системата е готова за секунди и компенсира ъгъла при завои или спускане още от първите сантиметри. Резултатът. Прецизно и бързо окопаване вече е възможно за пръв път, дори на неравен и хълмист терен. Пръстовите плевилки работят точно където трябва по склонове, директно по реда на културата. Това издига качеството на работа на ново ниво. За водача това означава повече комфорт, по-високи скорости и значително по-ефективна работа. SmartHill е повратна точка в технологията за прецизно окопаване. Окопаването по склонове вече е възможно с невиждана досега точност и бързина. Разликата е ясно видима и осезаема. SmartHill от Einberg. Прецизност от ново ниво, защото всеки градус е от значение.